Здравейте, драги приятели! Аз съм Илияр Маринов от FlashGate. За тези от вас, които не ни познават, правим видеа, които са ориентирани към предприемачество, бизнес, маркетинг и дори капчица изкуство тук-таме. Това видео поставя началото на една серия от видеа, които искаме да публикуваме, свързани с предприемачеството. От сега нататък, неделите в 8:30 вечерта ще публикуваме ново видео с интервю, дългоформатно интервю. Не говорим за 5-10-15 минутки, говорим за един спокоен разговор без никакъв сценарий с коренно различни предприемачи. Предприемачи, които са решили да се впуснат в изключително позната и известна професия или в нещо, което дори не сте чували, че съществува като бизнес или като професия. Този тип хора са изключително ценни, защото те много често правят нещо и се налага, за да могат да оцелеят, налага се да направят нещо, което не е модерно, което не се прави, трябва да измислят нещо, трябва да разрешат някакви много сериозни проблеми, защото ако правят нещо стандартно, трябва да изпъкнат, ако правят нещо нестандартно, трябва да измислят как да го продадат. И в тези интервюта аз задълбавам с тези хора, искам да разбера какви са им проблемите, какво е това, което не ги оставя да спят, когато се легнат вечерта, мечтите им, целите им, проблемите им, най-вече проблемите им. Това е супер интересно, защото всеки говори за успехите, за това какво е постигнал, но колко интервюта виждате онлайн или по телевизията, в които се говори за проблемите и как тези проблеми са помогнали един човек да израсне, как този човек е открил разрешение на тези проблеми. Това е, което на мен ми беше интересно и аз от много време разговарям с всякакви хора и ми хрумна просто: окей, защо не направим една серия в канала на FlashGate, в която говорим с тези хора, коренно различни, от адвокати, писатели, предприемачи, продавачи, хора, които могат да се похвалят с това, че са успели там, където много други се чудят дали въобще е възможно някой да успее. Но най-важното, как са го направили? И тези видеа наистина вкарам много любов в правенето им. И всички, докато ги записваме, докато ги обработваме, докато ги подготвяме за вас. Така че най-важното е тези видеа да бъдат смислени, да ви послужат, да могат да ви дадат креативни идеи за справяне с проблемите. Дори говорим за данъци, дори за един куп неща, от които със сигурност, ако ти се занимаваш с бизнес или мислиш да се занимаваш с бизнес, ще можеш да почерпиш изключително много информация, опит, съвети и идеи. Така че, неделя, 8:30 вечерта, бъдете онлайн, защото го пускаме и се надявам това да ви бъде от огромна помощ. Също така, ако ви е полезно, споделете го с ваши приятели, защото наистина няма толкова информация в интернет на български с истински предприемачи, които са готови да застанат пред камера, да кажат как работят и какво правят. Някак си да ти дадат едно истинско ноу-хау. Така че споделяйте това видео, споделяйте другите видеа с ваши приятели, на които наистина могат да им помогнат. Това беше, просто иска да ви предупредя, иска да сте готови, за да знаете, че в неделя ви очаква нещо много готино, много сладко. Надявам се да ви хареса. До следващия път. Чао!